В четвъртък вечерта в Смолян се изсипва проливен дъжд. Улица Бяло море се превръща в река, а от сифоните и туалетните на къщите започва да блика мръсна вода. Наводнени са гаражи, мазета и приземни етажи. Господата тук работят на тази шахта. Доколкото разбрах, долната шахта е затапена, за да може да се обезводнява. В резултат на това, че много голям дъжд валя, от тук започна да извира водата и наводни всички мазета. Щетите са близо 1 метър вода в мазето, кал, смрад, 1 тон пелети заминаха и най-лошото е, че котела, който беше сложен по програма от общината, също е наводнен. Подобни са щетите и в останалите къщи. На улицата се работи по рехабилитацията на градския колектор, като се използва така наречената безизкопна технология. Според хората, точно това е причината за наводнението. Това се получава, защото работят на много голямо разстояние, 600 метра. За мен е това, те не спазват технологията на, тук на процеса, който трябва да изпълняват. Санират тръбите. Трети път наводняват тук къщите без да поемат никаква отговорност или някакво отношение поне да има. Започнаха да ни гонят. Махате се. Е добре, но кой ще ни плати щетите сега? Застрахователите отказват да ни платят обезщетения. Отделно стреса и напрежението да си бесилен, да виждаш тази вода, нали, буквално как извира от шахтите и от туалетната. И в същото време ВИК, които според мен са изпълнител на проекта и фирмата, нали, която изпълнява, стояха безучастно. На помощ на хората са се притекли единствено от пожарната, които са изпомпали водата. Смръдта и щетите обаче остават.